Нов български патент – козе сирене с трюфели е деликатесът с бъдната мечта на майстор-готвач от Велико Търново. 37-годишният шеф-готвач Станимир Радичев е осънен от идеята на маса с приятели. Собственика на стадото донеси и сирене, другия трюфели и аз реших, викам, защо не вземем да направим едно сирене с трюфели, нали, козе. Мего. Маслеността от горета с пяна. Това означава, че няма никакви добавки, няма никакви консерванти, нищо. Екологично чисто. Превръщането на козето мляко в саламурено сирене и вмъкването на трюфели отнемат на майстор-готвача 9 месеца. Много се изкефих. Даже много интересно. Примерно, жена ми вкъщи не яде козе сирене, но опита това и яде. И беше доста странно и хубаво, нали, че яде точно моето само. Любимото сирене на съпругата му вече е патентовано. И макар в ограничени количества, продуктът с естествен афродизиак дори се произвежда в Мандра у нас. За BTV новините Мариана Трифонова.